Когато е бил дебют на... Когато б... Бе. Бе. Здравейте всички, които ме гледате. Здравейте, бубари. Аз съм Снупи и днес ще ви покажа 18 неща, които може би не сте знаели преди за Майнкрафт. Нека започваме. Номер едно е, че можете да поправяте всякакви айтеми без да използвате наковалня. Да видим. Слагаме използвани златни неща. Две на брой и става едно чисто ново. С това също става. Не става също, само с chestplates. За това... Да. Очудващо, нали? Номер две е, че може да... обединявате енчант. Да. Сега ще се върна. Извинете за малко. Всъщност какви ги върша аз? XP. Така, дигнахме малко experience. Тофа. Не всички обаче могат да бъдат обединявани, затова виждате става твърде така и ще се върна когато открия някой енчант, който пасва. Добре хора, открих енчант, който си пасва, Blast Protection-а не си пасва с нищо, от сега да знаете. Ето, слагаме с Protection 4 Respiration, всъщност не аз се обърках. Добре бе! Да, извинете. Ето, просто трябва да им размените места, защото са, не знам защо така не става. Всъщност става, да. Виждате, струва 27 левела, затова все пак си имате броня, която е с две магии. Също така, може би не сте знали, че можете да махате енчант по същия начин, както се поправя броня. Примерно имате два честплейта, които са диамантени, с Unbreaking 3 и може да си махнете енчанта и да го енчантате наново, въпреки че ви взима два честплейта за един. Номер 3 е, че може да си боядисвате дрехи, само че те трябва да са кожени. Няма да заобикаляте с цвят какъвто и да е и става... Вижте как ми стои, готино. И така. Номер 4 е, че може да перете дрехи в Майнкрафт. Както виждате, имам казан с вода и като цъкна десен бутон, взима малко от водата и изпира дрехата. Както забелязвате. Което, дами и господа, е супер готино. Не сте оцелили цвета на дрехата си и може да го промените. Номер 5 е, че може да носите всяка глава на монстър, които обаче се взимат или чрез гейммод, или, т.е. както се казва, креатив, или трябва по специфичен начин да убиете, мисля, че крипър глава се взима, ако накарате скелет да убие крипър, което не е никак лесно, но както виждате, може да се носят глави. Всякакви на зомби и така нататък. Грешка. Следващото е, че може да ядете око на спайдър. Както знаете, в креатив е сложено в отдел храни. Лошото обаче е, че ви дава poison за 4 секунди. И да, вече се оправих. Номер 7 пък ви показва, че може да си правите златни ябълки. Това не е чак толкова, който да не го знае, който не ми вярва. Сега ще покажа, че наистина може. Ето. Сега. Номер 8 пък е нещо, което дори аз не знаех доскоро. И съм сигурен, че и вие не знаете. Ако заобиколите с златен блок ябълка ви дава такава ябълка, която като я изядете, всеки знае, това е, му се вика хакерска ябълка, ви дава Absorbation, Regeneration, Resistant и Fire Resistant за много дълго време. И който не ми вярва и си мисли, че съм си го измислил това и че изобщо не е възможно,
А сега ще му покажа. Та-да! Номер 9 е, че може да стреляте огнени снежни топки. Стреляте само, че през лава. Както виждате, не всяка става. Тъфа. Да, не може да стреляте. Понякога се получава, понякога не. Номер 10. Сега ще ви покажа какво е номер 10. Един стики пистън. Един пистън. Един редстоун блок. Един левър. Всъщност прецаках се. Ще ги преместя първо, за да видите, че става. Така. Стики пистаните знаят, че когато бутнат нещо, го връщат обратно. Стики пистаните могат да бутат и връщат обикновени пистани. Обаче, когато другият пистън, след като бъде бутнат, се задейства. Извинете ме, грешка. Така, намерихме го. Тук, не. Да, и така става. Когато бъде бутнат към редстоун блок или редстоун торч и се задейства този, когато го върнете, стики пистана не може да го вземе, както виждате. И да. Номер 11 е, че може първото, което е, който не е знаел, да използвате паяжината, като я слагате по пода. Виждате тънката линийка. Тя се използва най-често за капани. Смисъл, ако сложите... сега ще ви покажа, че забравих да го взема. Да. Така. Гейм от 0. Ако сложите два каблстоун, двето такива и срещу тях, когато минете, ако тук има редстоун, който аз отново не взех, така. Ако тук има редстоун, той ще се задейства и от двете страни. Също така, което искам да ви покажа, е, че може да ползвате, сега ще си махна геймода, за да не си кажете, я той е на геймод, това е причината да може това. Може да накарате пясък да лети, както знаете, или гравел. Слагате паяжина и слагате пясък. Също така, може да го накарате да лети и тук. Ето, слагаме тук. Пясъка лети. Махаме това, пясъка пада. Да. Номер 12 пък иска да ви кажа, че може да боядисвате... Та фък, бе! Добре, объркал съм яйцата. Не може да боядисвате вълци. Съжалявам, ако сте се разочаровали. Може да боядисвате овце. Тази пък се, че се оказа черна. Но когато и сложите такова, тя се изчиства, както виждате. Само че аз не те искам горе, затова падай. Долу, долу, адка. Не се притеснявайте за нея, тя ще живее долу, има вода. Номер 13 пък го гледахме вече. Номер 14 е, че може да обърнете с краката нагоре буквално всяко едно животно. Сега съм взел прасе, но може с абсолютно всяко животно, дори с хостайл моб, т.е. зомби или друго нещо. Слагаме прасето и му слагаме неймтак, който е прекръстен на Динер Боун. Който не знае как се прекръсва неймтак, използва се на ковалня и му сменят името. Сега, слагаме го. И прасето се обръща наопаки. Вижте колко невероятно, дами и господа. Само, че и ти не ми трябваш, така че... Падай. Айде във водата. Искаш ли да оживееш? Както виждате, то падна във водата и оцеля. Само, че се удави понеже наобратно. Номер 15... Мисля, че доста хора знаят, но аз все пак съм длъжен да кажа. Може да си енчантнете книга. Колкото и да е невероятно. Ето, мен ми се падна ефициенция 1, много добра магия.
Енчатвата книга и после я слагате на меч с наковалня. 16 пък ни дава да разберем, че първо можете да използвате всякакви пошънки, стига да са сплаш пошънки, на животни. Сега, овца. Няма я. Странното при овцете обаче е, че лицата и краката им изчезват, а им остава вълната, което е супер странно. При прасетата изчезва всичко. Айде, падай. Падай, падай. Във водата ли падна? Всъщност то... Не, не се дави. Прасето. Сега ще използвам на кравата Fire Protection. Спри бе. Спри бе. Така. Дава ми Fire Protection. Виждате, лавата изобщо не пречи. Тя става на пигмен и си пула в лавата. Както виждате, изобщо не пречи. И на прасето също може да му дадете стренът. Ето, виждате. Сега, ще го удрям, докато не го убия. Да видите колко време ще ми отнеме, за да го убия, понеже той има стренът. 12 хита, по принцип, умира на 10. Номер 17 пък ни показва, че животните никога не потъват във вода. Както виждате, слагам кокошка и тя умира. Слагам прасе. Не иска да падне. Ето, само като го удара и падна. Но долу не се притеснявайте, има вода и то се спаси. Слагаме крава. Тя също ще умре, понеже е твърде голяма. Слагаме овца. И тя ще умре, понеже е твърде голяма. Както и да е, животните винаги плуват нагоре и те не могат да потънат. Все едно спамят спейс. Онова голямото копче на вашата клавиатура. Номер 18. То ни казва, че можем да слагаме... Табелките могат да държат вода във въздуха. Ето тук го видяхте. И лава. Да, странното е. Табелките не горят от лавата. Слагаме една табелка там. И вода. Сега искам да я... Виждате, надолу не се стича вода. Искам да я махна обаче тая вода. Махам я. Чупа табелката. Взимам си я и слагам лава. Нея също я няма. Надолу, както виждате. Седи си. И да. Това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал, да ви е харесало и всичко да предполагам. Не сте го знаели, надявам се. Ако сте го знаели, да ви е било интересно да гледате това видео. Може да ме последвате в Twitter, в Facebook и въпросите да си ги задавате в Ask.fm. А от мен може да чуете само едно чао.